Ох, майко! Мака снима ли бе? Намерихме нокиката на гранушка, ей! Сега вече ще притежавам силата, така че мога да я използвам върху теб. Така е, успяхме да съберем любимите предмети на баба Гърнушка и сега ще ги подреждаме по шкафовете, а вие през това време ще слушате приятна и спокойна музика. Дал с пари, всички ти се вери до един и нареди. Ей, шматка, коленичи, как ги прави батките в тетрадката запиши. Знам, че искаш от... Гледайте сега колко естетикът е подредено. Тя баба Гърнушка е мизерница, няма да се сети сама. Връщам се отново в канализацията, защото предния път много не се получиха нещата. Оле, баси пияната, бе, що си пила наркотици без мен? Гърнушка те е научила, те, аз знам. Помощ, хора, до кога ще ставам и ще падам пред някакво лигофренка. Аре бе, тая тук ма гледа като насрана и въобще не се сеща да ми помогне. Хора, май това ми е съдбата да ставам и да падам до края на живота си.